Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на TikTok. Днес е един от редките дни, в които правя видеото и го качвам. След вчерашният почти 6 часов лайв, така се получи. Преди да започвам обаче с реакциите ни на TikTok, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите тежко лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да не коментирам, че съм останал и без глас. Между другото, остават ни 1350 човека до 500 000. Вече сме наистина много близо. Надявам се до края на месеца да сме ги стигнали. А, и последно преди да започнем, искам да благодаря на партньорите ми от WinBet, че ми предоставят моят промокод HEX в техният сайт. Използвайки него при първоначален депозит, получавате бонус до 100%, което е равно на 200 лева или евро. При вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100%. Пак казвам, това важи само ако правите първи депозит или акаунтът ви е нов. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието, а вие не цъкайте казино, ако сте под 18. А сега да видим какво ще открием днес. Това е тук. Дай, стоп. Ще гледат сторита. Аха, ще ги пресъздават и ще си ги качват. Давай. Ясно. Дай, стоп. Да видим дали ще намерим някое по-интересно. Опа. Давай. Сус. Давай. Така, следващия. Стоп. Ето я. И гледат матч на фон, добре. Давай, качвай. Аха. Дай. Не го качиха, ей. Фига ме, брат. Айде е 7 месеца с някой. Е, не. Дай, стоп. А това ще е лесно. Ама дали имат куче? Или някой ще се прави на куче? Знаех си. Той вече е качено. Давай. И последно. Добре. Готови ли си? Страхотна идея и много добре изпълнена, бих казал. Ти си мумията, аз съм тутен камион. Моля! Аз бих казал, че камионът даже е по-хубав. Варненските котки са като дракони. Това беше тая котка, бе! Какво правите във Варна, бе, хора? Баба ми. Я да чуем. История започва с баба ми. Факт е, че гледах наистина порно от 5 годишна възраст, преочишната. Наскоро ми на... Така. Не, че съм гледал, или пък може и да съм гледал. Ама съм сигурен, че аз научих за това нещо доста по-рано от предучилищата. За годините си точно не съм сигурен. Но бях още в детската градина. Прави впечатление, че най-вероятно се е случвало е, че аз гледах порно, защото баба ми гледаше порно, защото тя спускаше телевизор. Моля! Като сме в една и съща стая. Само, че това, което не съм се замислил допреди, може би 2-3 месеца, че ти... Той гледава порно. Да, ти никога не гледаш просто порно. Дали? Еми, аз никога не съм си пускал всяка вечер. Ама тя е била баба. Колко да е била баба? Значи майка ми е 20 години по-голяма от мен, баба ми е 40 години по-голяма от мен. Аз съм бил на 5, тя е била на 45. Или 50, не е била много баба. И аз бях онова дете в училище, което обясняваше на другите... Какво прави баба му? Обаче, понеже нямаше картинки, и... нямаше... Аха, няма доказателство. И рисувах най-отзад в тетрадката си порно сценки. Баба ми... Боже господи! Ей, това е! OG! Пойде, че това, което аз съм гледал е било на телевизора. Ама... Не от програми, а от... Видеокасети. Не, падам. Има господ на тая земя! А така, айде патрулката на паяка! Лека бълък! Бургер от Хеби за 16 лева. Не е добре. Ужас! Затова ако ми си яде наистина вкусен бургер и разполагам с време, просто си го правя сам. Тия те мразят на мен, всичко ми е топа от Хеби. Преди всичко беше 6, но колкото по-често поръчвам, толкова по-кофти храна пристига. Той бургер си беше истинска пратня. Добре.
Когато ме попитат до кога ще карам този голф. Ще пак на колата. Ще качам неме, докато пукна ще качам. Ей, тук да шляме са. Вика, татко, повече няма се качи на колата. Викам, докато пукна, аз ще се качам на колата. Аха. Ще се качите ли пак на колата? Ей, те сдъртите хора! Само аз и съм на мнение, като се мина определена възраст, или трябва да им се правят тестове през една година, дали все още имат нужните реакции за шофиране и акъл като цяло, че ей, такива хора по пътищата наистина биха създали сериозни проблеми. Е, как десети клас да знаете какво е създадена българска държава? Вие знаете ли? Не. Не знаят кога е създадена. Знаете ли кой е Ханас Парух? Да. Кой е Ханас Парух? Който почти спаси България. Почти спаси какво? Как спаси? От какво спаси? От турското робство. Кога? Предпочитам да не гледам повече, не ми се губят мозъчни клетки. Пов, събужда се до момичето, с което си се запознал в дискотеката. Моля! Само в уна си имаме такива лекции. Какво е това? Още малко сте с вас и ще изгориш. Аз познаем баща ти, който секси опасно сладки игри. Аз си ми добори. Аз познаем баща ти, на мен знае не ти. Университет. Интересно ми е какво ли сте научили от тази лекция. Прибирайки се в 7 часа от дискотека. Майка ми тръгваща за работа. Милата жена. Това ако не е она пияна свиня. Нали? Много обичам. Дзън, дзън, дзън. Почти толкова ми е любимо като от банкомата. Ти не спря да гърмиш. Леко ядоса. Само леко. Моята философия, която открих и ми хареса в интернет е keep calm and каквото такова. Нали? Томира, направи ми един комплимент, така да разбера, че си наясно. А да чуем. Добър вечер, много сте сладък, сега за вас. Ще ви дадеме една малка хапчица. А тъй, само една. Цветомира. Да, шеф. Имаш още да работиш върху това как се отправят комплименти. Да, шеф. Аха. Шеф, вие сте целият един комплимент, не се нуждаете от повече. Нали? Цветомира, направи ми един комплимент. Накрая се улесни. Знаеш ли защо цар Соломон е имал трябва жени? Защо? Защо? Защото не е срещнал теб. Това беше много мило. Тия работи не работи. Изтъркано е. Това е изтъркано. Кое? Което ми каза. Мислех, че малко повече се постараш за мене. Еми, за сега толкова. Знаеш ли защо? Отказа го направо. Добре, че има слушалка в ухото. Момче, което играе и тъжна музика. Приятелката му го чака отстрани. О, стара му гадно на Милия. Тя се зарадва! Е, добре, това не съм го очаквал. Брат, казвам ти, както направих перфектното тяло, само хейта. А, да. Ето, още един. Той си хареса такъв какъвто е. Малка съм гледала порно, още от 7 годишна. Ох, пак ли тая тема? Еми да, пускала съм си на вечерните канали Фантазии, Майка с дъщеря, когато майка ми е нощна смяна и си гледам. И какво изпитваш като... Чакай малко, а какво си си въобразявал, ла? Тъй като тогава още си била момче. Много ми е чудно. Хубаво ми става. Ма ти не мога да реактираш. На тялото ми става хубаво. Ами от малка съм гледала порно, още от 7. Много ми стана интересно, честно. Сега ми кажи, знаеш ли какъв ден сме? Как няма да знам, ма? Нали зато и не съм на работа? А, почивка е. Взел си почивка за Радмет? Не. Ама изведеш? Къде ще те извеждам? Да пасеш ли искаш, ма? Сега ми кажи, знаеш ли... Айде, контратака. Дъщеряви катастрофи.
Оле-ле! Защо затвори? Фалирах. Не ти ли показа дъщеря ти? Нямам. Синът ти? Нямам. Брат ти? Нямам. Сестра ти? Нямам. А какво имаш? Хемороиди. Виждам живота си на лента всеки път като пръдна. Той един час трябва да си прехвалил 10 000 лева или твоите приятели ще пострадат. Няма пари. А приятелите ти? Ми той те нямат. Ще ти гръмна къщата. Ей, Нейви! Да, някакъв ще гърми къщата. Пак ли? Да, какво да му кажа? Да престана да ми рекламират за страховки. Секретарята вика, че си осиновен. Ало. Как да откажеш? Ще убия котката ти. Телефонен измамник. Какъв беше този, дето влезе накрая? Къде мога да намеря книга за самоубийство? Третия рафт от ляво, но там няма нито една. Ми не ги връщат. Оу, това ми хареса. Свърши ли? Оу, да. Ау. Напълно празно всичко. Абсолютно. Сигурен ли си? Само за мъже да, пиша. Да, убеден съм. Свърши ли? О, да. Стига, бе. Не. Всеки път. Колко ти да го дръскаш последната капка винаги е на гащите. Не. Легендата за последната капка. Брат. Добре, аз моля да стан Драго. Кой реши, че от всичките планети във Вселената, точно планетата Пайнер трябва да се падне при нас. Get wrecked. Сега по време на любов съм се стряскал само веднъж, кога вкарах два пръста в устата на Еда и тя свирна. Какво е това? Жабка? А! Моля! Това беше толкова смут! Хареса ми определено. BMW. Ау! Ау! Въй! BMW. Здравина! Качество! BMW. Мали, той направо ще го открити обаче. BMW. Кво? Това с вратата реално ли беше? Добре, де. BMW. Не вярвам да са толкова зле. Аха, ето Лео е написал кола, която е на над 10 години. Съгласен съм. Едва ли това от новите модели? И тъй хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре.